Искаш по-добро храносмилане, повече енергия и по-чиста кожа? Тогава спри да правиш тези три неща. Те разрушават микробиома ти ежедневно. Номер 1. Прекаляване с захар и преработени храни. Те подхранват вредните бактерии, повишават възпалението, увеличават пропускливостта на червата и намаляват полезните бактериални щамове. Номер 2. Хроничен стрес и липсата на сън. Кортизолът намалява нормалната моторика на червата, забавя храносмилането и променя състава на микробиома. Номер 3. Твърде малко фибри и еднообразно хранене. Различните полезни бактерии метаболизират различни видове фибри, като нишесте, инулин, бета-глюкани и пектини. Ако ядеш едно и също, стимулираш само малка група бактерии. Когато се храниш разнообразно, активираш много повече полезни бактериални видове. Те помагат с синтезирането не само на късоверижни масни киселини, но и витамини, противовъзпалителни молекули и други важни метаболити. Ако темата ти е интересна, ме последвай за още полезни съвети.